изкушение. Опита ли го, Тодоре? Опитах го, отче. Тънко, вкусно и рязко. На езика сладни, а в очите изкарва сълзи. Само една капчица да вкусиш и ще се оближеш като коте на припек. И баба Попадия така каза. Зери тя го опита, Тодоре. Не я отрече, като я поканих, но вкуси съвсем малко. Така е, с върха на езика. Няма що да се лъжем. Знам, тя е благоразумна, Тодоре, но има обичай, знаеш, да посръбнува. Ти го намираш за добро, а? И добро си е, отче. Дядо Поп преглътна. Той разговор ставаше в черквата пред зора на 2-3 набожни бабички и при самия клир, дето от 10 години насам се подвизаваше бая Тодор Клисарят с надежда да замени някога добрия, но побелял и извехтял вече свещеник. Христо Бого предай, възкликна дядо Поп. Тебе, Господи, отговори Клисарят. Като колко има в шишето, Тодоре, тъй, намерешки. Господи, помолим ся, Господи, помилуй. Слаба работа, отче, колкото да си оплакне човек устата. Нещо 1,5 кило може да има. Да му се не знае, да не можа ли да се намери повече? Свещеникът замислено поглади бръздата си и се наклони към Клисаря. Под престола ли я кажеш, Тодоре, и Сина Святого Духа? Там, отче, амин, отговори бая Тодор на влезлия в ултара свещеник и кротко зачете канона със своя тихичък и мелодичен гласец. Това нещо ставаше на Богородица. Време, по което в такива краища, дето няма лузя, бъчвите пресъхват съвършенно и виното почва да се явява като на сън. А дяда Поп Серафим, този почтен стар свещеник, който 30 години наред с небивало търпение служи на енорашите си, обичаше да се подкрепя с по няколко чашки добро винце, към което той имаше слабост. Като всеки човек, инак го не биваше за нищо. Краката и ръцете му трепереха, очите му се премрежваха, езикът му се сплиташе и в такива случаи той не можеше да извърши даже един водосвет. Това се случваше рядко, защото той добър старец знаеше слабото си място повече от всеки го и се грижеше да има в зимника постоянно по няколко килца вино. А пък в критически минути мъдрата баба Попадия се намираше да извади от ковчега си по едно шишенце пълнишаво. Само в такива случаи тя ставаше с каперница и броеше чашките на стареца, от което той понякога се оскърбяваше. Една малка непредпазливост сега беше пресушила и този източник. И поврага му оскърблението, ако да имаше скрито поне една чашка, колкото да си припомни вкусът му, да си разведри очите с блясъка на цвета му. Ето, вече цяла седмица, откак дядо Поп, па и никой от Глушиново не е помирисал такова нещо. Липсата на тая червена капка пълни с унение душите, разкъсва сърцата и кисели лицата. Пък не щеш ли да се случи Богородица? Хората постили за пречест, а в селото да няма капка вино, колкото за комка. Ако това нещо би се предвидило по-рано, пак тъй, но дядо Поп се сети чак сутринта, когато влезе в черквата. Да видите смущението му. Цял се изпоти горкият. Па сега, замисли се той, смъка на душата и повика Клисаря. Тодоре, каже, работата е спукана. Знаеш ли какво е станало? Какво? Зина бая Тодор и се опули в свещеника да чуе кой знае каква светска новина. Няма вино за комка, рече отчаяно свещеникът и се замисли дълбоко. И тая добра, сепна се Клисарят, като че сбърка канона. Дядо Поп безнадежно скръсти ръце.
Мъка, това е. Па сега, отче? Не знам, Тодоре. Двамата дълго време се гледаха в очите. По едно време бедният клисар се почеса по врата. Това така няма да го бъде, отче. Ами чакай да поразпитам тук-таме и селото, може пък и да се намери. Бая Тодор излезе от черквата като сънен и тръгна бързо към кръчмата. Върви и мисли. Ще тръгна от къща в къща и ще намеря. На моста пред черквата той се спря, взе да смята, като натискаше с едната ръка наред пръстите на другата. Ако нямало Ивановци, ще ида от Божиковци. Ако нямало Загорските, ще ида от Чемерници. Ако няма там, ще ида там. Оттам, там, там. После, чакай. Ама от тях надали и вода има. Какви им са мързеливи снаките. И бая Тодор въздъхна. Под моста играеше като момиче реката, пъргава и бистра, барбукаше, плискаше по камъните, току-що разбудено от утрото, бързаше надолу и викаше с Богом, с Богом, с Богом. Клисарят я гледа и се размисли. Де да я мога като Господ в Кана Галилейска да я превърна на вино. И за комка ще има, и за народа ще има, ама... Въздъхна той и тръгна пак замислено из улицата. Какво си бъбреш, Тодоре? Да не си забравил някоя молитва? Обади се съседът му Ангел, който отиваше на черква. Тодор се спря. Ти да видиш белява, Ангеле, да видиш грях. Няма вино за комка. Дядо поп мрънка в черквата, мрънка, па се сви в трона като квачка, не знае да служи ли, да не служи ли. Не думай, очуди се Ангел, който отиваше да се комкава. Айде, може ли така? Ще се намери. Кой знае, свира мене клисарят. Я слушай, Тодоре, какво ще ти кажа, рече бая Ангел, като помисли малко с мъничката си главица. Припни до дома и кажи на жената да даде там онова шише. Тя знае. Кажи, че аз съм те пратил. Пазех го за ухта леле, ама ней се. Нали е за комка, нека е просто. От тия думи грижливото лице на бедния клисар светна от радост. Пред очите му този човек с малката главица и с крилатото елече от бая Ангел стана сякаш Божий ангел. И бая Тодор припна, взе шишето, па навръщане мината се похвали и на баба Попадия. После вече имаха с дядо поп разговора, с който захванах приказката си. Успокоиха се и, както казах, бай Тодор внимателно зачете канона. Гласът му се разнесе звънливо из тихата и почти празна черква. По синия свод на кобето се зароля тържествен и треперлив ек, сякаш хора ангели припяват над всяка дума. Това доведе бедния клисар до умиление. И когато озарен от божествено вдъхновение, той вдигна глава и запя: благословен е си Господи! Очите на набожните жени се наляха за сълзи, пролени от умиление. Между той поп Серафим усърдно вършеше в ултара своята работа, която не е тъй лека, както може да си помисли някой. Какво? Толкова и толкова поклони трябват. Трябва най-малко половин час дигнати пред престола ръце да се моли, да споменува името на толкова си грешници от цялото и на 2 пъти повече светци от небето. 2 пъти дядо поп дигаше треперящите си старчески ръце пред светия престол и дълго се моли. 2 пъти взима кандилницата и кади из ултара, 2 пъти прави смирени поклони пред престола и целува каменното подножие. Но на 3-тия път, когато 3-тия път с най-чисто смирение и набожност пречупи старото си тяло, за да се поклони, той неволно съгледа под престола шишето, в което сякаш светеха очите на лукавия. В миг развълнуваният в цялото си същество старец изправи величествената си фигура, вдигна старчески ръце, затвори очи и усърдно зачете молитва. По плещите му като разтопено сребро се разтва дългата му коса, бялата му брада затрепери.
но пред затворените му очи, в пропастта на тъмното, стоеше като закован призракът на шишето и растеше, за да изпълни цялата вселена. А в него лукаво се смееха блестящите очи на сатаната. Бързо се навежда изумения свещеник и прави дълбок поклон, но очите му неволно се отварят и отново виждат под престола шишето, пълно с неумолимо изкушение. Пак се изправя горкия старец, затваря очи, скръства смирено ръце, вдига побелялата глава към небето и шепне от сърце: не изкушай раба Твоего, владико Господи. Но в тъмното пред очите му все пак трепти в червен цвят изкусителния призрак на шишенцето. Изпърво като малка светла точка. Тая точка расте, става по-голяма, докато почнат да се различават уния светли, лукави очи, които като гвозда заковават сърцето на свещеника. Най-после той остава без сила и се покорява. Вдига покрова на престола, взима проклетото шише и почти безсъзнателно го вдига с двете си ръце, трепери и пие. Я гледай, че то наистина било добро. Бъбре си дядо поп и се облизва. После се ослушва. Навън още не се е съмнало и плътна дрезгавина прониква през прашните стъкла и железни решетки на малките прозорци и пълни с някаква си тайнственост глухата черква, в която тишина тихо и тържествено се разлива гласът на клисара. Чува се даже как вощениците слабо пращят, как дълбоко вдъхне някоя бабичка или как мистично шепнат молитви някои беззъби старешки уста. Това ужаси свещеника. Бре, какво направих аз? И тежко, като отсечен, той пада на колене, туря ръце върху устата на шишето, слага си главата на тях и бързо и задъхано се моли: помилуй ме, Боже, по велици и милости Твоей, аз съгреших пред Тебе и пих от... Увлечен от мислите си, той неусетно се наклонява от молитвата и бъбре несвързано: най-паче умий ме от греха моего, когото отсътворих, като пих от това проклето вино, което Тодор ми похвали, с пълно право човекът. Тук свещеникът с ужас се прекръства. Отчаянието отново го хвърля в трона му. Той затваря очи и насъзнателно пак вдига шишето и гълта жадно, бързо и оплашено. Резливото вино се влива в жилите му и произвежда чудодейно действие. Той чувствува мощ телесна и душевна мощ. Ръцете му вече не треперят, езикът се развързва, думите се отсичат ясно и отчетливо от устата му и се разнасят с приятния челичен звук на гласа му. Старецът сам усеща това. Горд, величествен, усмихнат, той обикаля храма с кандилницата и навред разнася веселото настроение на своето сърце. Живия поглед на ясните му очи, които даваха особена прелест на старешкото лице, навред сееше благост и пълнеше сърцата на присъстващите с любов и тиха задушевност, която вдигаше душите високо над всичко плътско и земно. Този ден литургията се отличи със своята тържественост. Бай Тодор Клисарят бе паднал в такова нежно умиление, че при четенето и най-твърдите гласни ставаха в устата му по-меки от памук, по-сладки от мед, по-звучни от кавал. И когато вече всичко идеше към края си и сноп лъчи от изгорялото слънце проникна над олтара, озари разпятието и заигра по стъклените призми на полюлея, когато бедният клисар, сдигнати към небето, сладко полусклопени очи свършваше амина и всички видяха на прикрепения като лист ластовичо гнездо на стената амвон, че се изправи величествената фигура на дяда поп. Възцари се мълчание. Светинята му ще държи реч. Благочестиви християни, разпалено започна той и протегна ръка. Благочестиви християни, каже. Колко сте благочестиви, толкова ще е добро да видите. Тежко и горко нам, грешниците.
жените да ги махнем, те вечно клюкарстват. Ами мъжете, смукачите, какво да кажа за тях? О, братя мои, не ми се сърдете, че ви говоря право в очите. Истината си е истина. Любовта ви да къркате всегда нине и присно и во веки веков не е Божа любов и не ви готви добро нещо зад гроба. Докъде стигнахме, братя селяни? Да няма капка вино в селото за комка, да не оставите. Но както вие тука на земята сушите бъчвите, така и на оня свят там горе в пъклото ще ви съхнат езиците за капка вода. Селяни, опичайте си ума, докато е време, тежко ви, когато настъпи второто пришествие. Амин. Когато пусна черква, само клисарят зна, кое нещо бе вдъхновило светиня му за тая реч.